Въобще нема ти капчи, ще се вижда, ама аре, пиш го бегал. Ама да не си ушел обратно, врата. А? Да не си ушел обратно. Не, просто ще се вижда. Звъни капач. Братле, ела си за малко, ще ми извиди телефона. И както е казал поета, музиката е една. Клип ще ли правиш? Къде си ме Тулумба? Клип ли правиш, бе, глупак? Израз, клип ли правиш? Ама аз съм в центъра, братле. Клип ли правиш, бе? Да, бе, да. Свят ли си я песиш? Да, я спера. А полеза се половина. Малек, ти идиот ли си? Ти светкавица не имаш и бе, нищо не се вижда. Виждам едно черно и покрива да се черен. Заеби! Ники, ти слънце ли рисуваш, бе, брат? Да. Прилича ли съм? Да? Добре. Защо? Ма какво е станало, ми кажи? Значи искаш да го смачкаме, бой само защото... То не ще виж колко се вижда. Ната шит. Да. Но все пак нека продължим. Така, виждам педал, който пише Ню Йорк. Това Ню Йорк, знака на Ню Йорк ли? Не, това е... да. Имаме сол рандом, братле. Личи ли си, но? Не се вам прилича на НУ. Ню Йорк. Бат, ако слеза, знаеш ли какво ще ти заприлича? Ако се кажем, знаеш за какво ще ти се прилича? Я ми го дай то камък, братовчет. Абе, Ники, ако ме до тебе да бием един. Кой? Баничката ти черпи, нека се биери. Кой бе, какво, защо? Некъв Румен. Не знам. Какво направил? Да, не, Пачо, аз не имам. Не, Пачо ви се казва Румен. Да. Ти знаеш, че Пачо днес го видях в тела. Да, бе. Да. Значи е бил същия. Кай му на Мартин, че отпада офертата? Това Стивче... Стивче! Трябва да пробва така го качме. So random. Да, бе. Нищо. Ма не се вижда, бе, идиот, какво позираш? Не, след това не го види. Прилича на У, кажи. Кажи си прилича на Ню Йорк. Еми, погледни го. Ма не се вижда, бе, педераст. Майк ти се. Ма аз не изглеждам. С апаратчето, примерно, самън да се види отблизо. Ма какво е станало, бе? Защо? Да, въобще Не знам. Защо? Ма какво ти каза баничката по шивания телефон? Запълни 3D-то, бе. Ма какво ти каза? Какво ти каза Мартин, бе? Плътно. Абе, кажи какво каза Мартин. Не знам, кажа ми, аре, хубаво ме бием един... Имаш работа, малко трябва да биеш един. Спряй ли да снимаш? Не. Баничката. Да не мога преготне първо тогава говори. Не, беше не, снимаш, драскаме нека. Не знаеш, че ще ме се вижда. А това вижда ли си?